продължаваме по същата тема и тъй като Георги Панайотов спомена за доверие, директно питам Александър Симов, депутат от парламентарната група на БСП за България, дали все още има доверие между партньорите и след като Кирил Петков вчера беше изслушан на закрито заседание, означава ли, че се връщате на масата на преговорите, господин Симов? Вижте, много ясно заявихме вчера, че ще се върнем на масата за преговори, ако кандидатът на Продължаваме промяната за премиер е друг, а не Кирил Петков. Тоест, имаше ли смисъл от това изслушване, ако той е доказал, че не е взето еднолично решение? Аз не смятам, че е доказано, че решението е взето, не е взето еднолично. Напротив, моето впечатление от цялостното изслушване е, че решението е взето еднолично. В какъв смисъл ви казвам? Това е решение, което е разглеждано на съвета по сигурност към Министерски съвет. И от тук нататък не мисля, че то е обсъждано с коалиционните партньори по начина, по който подобно радикално действие би трябвало да бъде обсъдено. Така че аз въобще не смятам, че решението не е взето еднолично. Напротив, в много голяма степен това е вече стил на няколко последователни пъти. Дайте примери с друга тема. И Корнелия Нинова казва това. Това е поредното такова решение. Кои са другите? Давам ви пример. Например, обявяването, че за спирането на преговорите с Газпром. Абсолютно несъгласувано като политика. Взето еднолично от Кирил Петков и Асен Василев. Още един пример мога да ви дам. Сега не е нормално в едно коалиционно правителство министъра на туризма да научава в телевизионно студио, че България затваря небето си за руски самолети. Че затваряме пристанищата за руски кораби. Сега, разберете ме, това е трудно управление между четири различни партии и смятам, че най-важното е именно диалога. В случая говорим за едно безпрецедентно решение. Безпрецедентно, няма аналог в дипломатическата история. Но от 2019 година България отзовава на няколко пъти дипломати. Добре, аз ви казвам, тук ви говоря, че отзоваваме 70 души на куп. При това, нали, има известно объркване и вчера в изслушването се оказа, че това е един голям миш-маш от различни неща. Защото когато първоначално беше обявено, бяха обявени 70 дипломати, всъщност от тях, от тези експулсирани хора, едва половината, може би даже по-малко са дипломатически персонал, другото са технически. И в един момент на нас ни се казва, едните са гонени, защото, видите ли, участвали са в някакъв вид така дейност, как беше насочена срещу интересите на България, другото било, за да си осигури реципрочност на мисиите между София и Москва. Проблемът е, поне според мен, нормално, когато осигуряваш реципрочност, ти не казваш на хората, имате срок до неделя, да си вдигате, да си събирате багажа, да изчезвате. Ама тук ще ви поправя, защото вие би трябвало да знаете за намерението на Кирил Петков да работи за така реципрочност. На 28 април в медиите имаше публикации, когато Кирил Петков беше в Киев, той каза, че те са несъразмерни и че ще работи за такова изравняване. Искам отново да ви повторя къде е проблема. Не е в самото осигуряване на реципрочност, а в това, че когато осигуряваш такава дипломатическа реципрочност, според мен е съвсем нормално това да се направи и да се разтегли в един по-широк кръг. Вие знаехте ли за намеренията на Кирил Петков? Не знаехте. При положение, че на 28 април... Говоря ви за... Това е обсъждано като тема. Пак да повторя и да стане ясно на вашите зрители. Не можеш да кажеш, осигурявайки реципрочност, което е едно нормално дипломатическо действие, да кажеш, имате 3 дни да си съберете багажа и да изчезвате. Кажете ми обаче сега, при положение, че има доклади на ДАНС и на другите служби, че тези служители очевидно са работили срещу интересите на България, къде е проблема? Вие имате ли съпротива срещу това, че дадени граждани са така отзовавани от нашата страна, ако те работят в ущърб на България, проблем ли е за вас? Не. И никога не е било проблем. Пак да ви повторя. Проблемът е в липсата на комуникация, в вземането на еднолични решения. Ма те са, нали, забелязата се по темата с Русия, господин Симов, всичко, което ми казах. Така, разбира се, че са по темата с Русия. Да, там имаме разминаване по тази тема, тъй като виждаме, че по тези теми има брожение в самия български народ. Има брожение и сред нашите избиратели и е нормално ние да го адресираме. Извинявайте, оставяме на страни Русия като проблем, оставяме на страни, защото това е такава взривоопасна тема, има голям кипеш на страсти. Пак да ви повторя, проблемът, който ние извеждаме на първо място, е комуникацията. Когато взимаш важно решение, засягащо съдбините на българския народ, и тук не ви говоря за гоненето на дипломатите, но примерно за спирането на преговорите с Газпром, смятам, че това е решение, което трябва да бъде взето чрез диалог с тези, с които управляваш. Да го обявиш еднолично на масата, ами това не е стил. БСП е последователен и лоялен партньор. Не сме си позволявали да извиваме ръце, да тропаме по масата, да правим пози, да влизаме в някакви театрални истерии. Но въпросът е, че от един момент нататък трябва да кажем стига.
Така, няма как да не ми попитам. Преди минути мой гост беше професор Николай Радулов от Има такъв народ, вече независим депутат. Той каза, че служители на БСП, на дипломатическото посолство на Русия, са се срещали с представители на БСП. Оказвали ли са тези служители влияние на политиците? Той заговори за такова влияние. Ама чакай, извинявайте, аз това пък не го разбирам. Срещали са се с представители на БСП? Ами, това от кога е някакво престъпление? В качеството си на народен представител, мой колега може да се срещне и с много други посланици. Защо срещата с дипломатически представители на Русия е проблем, при условие, че не е засечена някакво, така как да кажем, предаване на националните интереси или нещо друго? Какво ще превръщаме в проблем? Това, че един депутат нормално е да поиска да се информира за ситуацията, за другата гледна точка, да разбере как се развиват... Въпросът е дали сте обективни в преценката си. Ето сега ще припомним, че вие се срещнахте преди месец с посланник Митрофанова. Написахте тогава в социалната си мрежа, че е приятна, интелигентна жена. С какво успя тя да създаде у вас такова впечатление? Само искам да споделя, понеже виждам снимката. Да, на нея изглежда слаб и това е много важно. На мен това лично много ми харесва. Тази снимка е направена на официална среща на групата за приятелство между България, на парламентарната група за приятелство между България и Русия, на прием по случай 24 май. Дни преди това посланник Митрофанов използва думите евроатлантически подлоги. Не е точно дни преди това, няколко месеца преди това. Добре, съвпадат ли тези думи на посланник Митрофанова с вашата представа за интелигентен човек? Ама вижте, чакайте, какво ще рече? Тя е посланник на Русия. Аз не отивам там и ако тръгна да оценявам всяко изявление на всеки човек, с който се срещам, означава да смятате смива, ли това да изявление в изолация, като някой будист за непристойно? Да, не е хубаво това изявление. Това искам не, да смятам го за непристойно. Да. Не трябва в дипломацията такъв език не трябва да се използва. Но смятам, че е абсурдно, безпрецедентно да кажеш махаме 70 души, без да си даваш сметка за това какви ще са. Какъв ще е ефекта, дългосрочния ефект върху България? Одобрявате ли? И съжалявам, но просто не мога да приема някой да бъде разстрелван и поставен до стената заради това, че е имал възможност да поговори с руски дипломат. И ние това правим, говорим, никой не разстрелва никого. Кажете ми сега, не говоря за вас. Одобрявате ли кампанията на руското посолство да се събират пари за руските военни, които се бият в Украина? Аз съм изтървал този казус, честно да ви кажа. Не смятам, че е нормално в България. Не трябва да има нещо подобно, но пък от друга страна не съм и наясно какви са правомощията на дипломатическа мисия у нас. Аз лично не съм участвал в тази кампания. При положение, че има санкции от страна на европейските институции, на Европейския съюз, се оказа дори, че то е невъзможно и няма как да се събират доколкото пари. Доколкото разбирам, държавата в лицето на министъра на електронното управление са подали сигнал до Фейсбук, свършили са си работата, така че не виждам какво да го обсъждаме. Само да обобщим сега, вие няма да преговаряте, ако Кирил Петков е премиер и това е тяхната номинация на Продължаваме промяната за премиер в следващ кабинет, така ли? Да, бихме се върнали на масата за преговори, защото продължаваме да споделяме нашето разбиране, че ако има възможност да не влизаме отново в целият цикъл кошмарен от предсрочни избори, това е по-добро за България. Познавате вече останалите членове на Продължаваме промяната? Кой според вас е подходящ? Не, вижте, не съм аз човека, който да кадрува в Продължаваме промяната. Добре, как си го представяте? Продължаваме промяната или БСП ще излъчи своя номинация? Как бихте искали? Смятам, че Продължаваме промяната, като партията, която ще получи първия мандат, имат пълното право да посочат свой човек. Ние не се опитваме да извиним ръцете, просто им казваме, че след всичко, което се случи, просто не приемаме Кирил Петков да бъде кандидат за премиер. Какво ще им препоръчате? Подходящ ли е за вас, например, Асен Василев, тъй като по принципа все пак на йерархията той е вицепремиер? Това е автономно решение на Продължаваме промяната. Няма да се бъркам в техните вътрешнопартийни дискусии. Те могат да решат и да изкарат отново Кирил Петков, което означава, че просто вървим към предсрочни избори. Има ли друг човек, който за вас е неприемлив в Продължаваме промяната? Не, пак ще ви повторя. Става въпрос за Кирил Петков. Като разбира се, самият Кирил Петков, аз също смятам, че той има определени качества, но този стил на работа, това, което се допуска в тази ситуация, лично за мен е неприемливо. Сега, говорим за стил на работа. Вие казахте, няма да се месте вътрешно партийните проблеми. Вътре във вашата партия, изненада ли ви Крум Зарков с решението да гласува против връщането на хартиените бюлетини? Не, защото това е позиция, която той е обявявал на парламентарна група. Обявявал е многократно, по никакъв начин не е било изненадан. Обидени ли сте по някакъв начин? Той блокира целият процес по този начин. Не, не сме обидени. БСП не е партия, която може да се обиди някой за различно мнение. А търпите ли негатив, защото другият ваш представител, Благовест Кирилов, който още не участва в гласуването, заяви, че по този начин ще се наредите до ГЕРБ и ДПС с едно такова гласуване и една такава идея? Не споделям това разбиране на Благовест.
не го споделям, защото няма такова нареждане до ГЕРБ и ДПС. Вкарали сме в парламента това наше решение поради съвсем други причини, а не да се хващаме на хорото с такива мрачни партии. Става въпрос, че според мен, аз мога да ви обясня моето разбиране, защо аз лично подкрепих това да бъде разгледано в парламента. Даже не да бъде прието, да бъде разгледано. Като разбира се, беше възможност да бъде отхвърлено. Защото смятам, че една държава си дължи един важен анализ на изборите. Защо падна на последните избори толкова драматично активността? Една част, разбира се, е паднала, защото много хора не виждат между какво да избират. Това е отделен проблем на политическата система в България, който няма да разреши в това студио. Но с очите си видях, че голяма част от много избиратели отказаха да отидат до урните, защото се притесняваха от машините. Защото трябва по-дълъг период за това хората да свикнат. И ние не предлагаме отпадане на машинното гласуване. Никога не сме го предлагали, защото много сме се борили за него. Става въпрос да можеш да избереш или хартиена бюлетина, или машина. Знам, че виждам какви виртуални страсти кипят по тази тема. Ама то са страсти с такива удивителни, че дори в любовен роман изборния от миналото ги няма. Буквално месеци преди евентуални нови предсрочни избори, а вие също сте издали несъгласие с това. Това правителство изкара 6 месеца и отново влизаме в почти предизборна ситуация. Кога говорите, да отворим предизборния кодекс? Говорите в минало време, не виждате ли път напред? Не, виждам път напред. Честно да ви кажа, виждам път напред. Има възможност за управление нормално, продължаващо тази линия в рамките на този парламент. Изобщо не зачертаваме усилията за постигане на управление и то в рамките на точно това Народно събрание. Но БСП няма да приеме, някой еднолично да приема решения за България, които засягат бъдещето, засягат много неща, без да бъдем ние заобикалени като партньор, при условие, че ние никога не сме си позволили подобно поведение. Благодаря ви. Ще видим сега какво